Преди да разчупиме и сватбената пита, едно хубаво гралско хоро за 2-3 минутки. Там имаше едни дами, дето искаха някакви неща на булката да ѝ кажат после. Ще видим какви са те. Айде сега да видим кой... Дето подкрепяха булките дамите да дойдат при мен тези, които... Случайно казах малко хоро, защото е само 2 минутки. Тъй, че това е само загрявка за малко по-късно. По-бързо сега! Забелязвате ли, сега булката стои и почива! А сега! Темпо! Темпо! Да се готви кума с онази пита, дето с нощи меси! И... Още! Още! И сега ще стане по-бързо, готови ли сме? Темпо! Иха! Вие сте много готини, пляскайте си по-силно! Браво на вас!